песен клип, нали? Ами, не знам, не го разбрах. Кои са тези? Защо? Това са много известни хора, които са променили света и на този курс ще ни научат как да го направим и ние. Така ли? Да, искаш ли да отидем? Аз вече ходих веднъж, 2 пъти и може да се запишеш и ти да дойдеш с мен. А кога мога да дойда? Утре? О, супер! Нямам търпение! Елате на курс по предприемачество! Нали, Скай? Да, дай лапа.